Вестниците преувеличават. Но казват много неща. Моля те, няма да си навредим. Ходи и пушката. Ще се прав. Робин Худ. И аз имам късмет да те видя. Ние всички много говорихме за теб. Има много несправедливост и право. Но не искам да се разчувам. Не, няма да кажем на никого. Спокойно. Осъдиха се на много години. Жал. Виновните се навън и се разхождат свободно. Ти приятел ли си? Или е отвлече? Обичам я. Няма друг избор. Хайде, лягайте си. Аз ще изпуша една цигара. Спокойно, никой няма да дойде. Мили Боже.